брат, ще получа Киро като тритмента, брат. Everything. Не да, ама Кирилката, брат, от нищо просто взе само да реве, брат, и оттам се чити кариерата му. Не, брат, ама Кирил ръка. е basically, нали, и май тримата не знаете, аз когато ще ама Кирил лежите новата версия на мене, човек. Разбираш ли, значи, искам да обясня как беше един average ден в GB сервера с мене, когато аз играх Янтера за Хардик и беше Това го знам, да. Basically влизам в VC. Мраза това, аре бе брат, защо нищо не направи? Цивра. И имаше един ден, в който сам до крашата ми вика: "Хей, жена! Млъкни бе! Вика, стига си циврил, играй ми в." Само да ти кажа ексера на другото, защото аз трябва да си изчиста монитора. Я че съм фар, брат. Рапата беше също. Всички сме циврили на живота. Няма човек, който да не си е плакал. Не може да се оплака. Сейн референс. Не знам какво това е. But yeah, you got it. Много, брат. Брат, легит не рискувах да алтернейтвам, брат, защото actually много насрах. Какво минава? GD World Tournament.